И здравейте хора, днес ще правим видео в тамницата. Що не? Да, така, аз съм един приятел. Кажи малко повече. Да, аз съм камерамен на този път. Виждайте, това съм аз. Тук сме на триъгълника на парка. Да, няма да казвам град. Велико Търново град. Да. Те има един триъгълник, да. Велико Търново. Ти види, после го качваш, нали? Да. Добре. Ето тук ще ходим на една въртележка, е там по-надолу. Е някъде. Значи, на рождения ден на този YouTube. На водещия на този YouTube. Да, на водещия на този YouTube канал. Бяхме там долу с негов приятели. И аз също бях там. И той неговия приятел залюля на една въртележка, където трябва да се платиш, майки знаете. 2 евро или там колко 1 евро се плащаше и да въртят. И сега той тежък. И само като буташе и ние се върчим. Адреналин буквално, адреналин. Безплатен адреналин. Да. И там някакви хора играят тенис. Да, после може да влезем в гората. Не? Да, ама то, ако отидем в гората, нищо няма да се вижда. Вижте само за какво става въпрос. Нищо няма да се вижда в гората. Вижте. Не прич. Да. Колко е часа сега между живота? 8:45. Мислех, че е по-тъмно. То скоро време е 8:45, мисля, че стане светло. Искам да пишете после дали играете Brawl Stars, тази забила умряла циганска игра. Която абсолютно никой не играе, само моят приятел не играе. Не, аз допреди малко изобщо не съм играл Brawl Stars с него. Допреди малко изобщо не свалихме 40 купи на Франк, който му е втори престиж. Но както и да е, няма никакви проблеми. Сега сме на въртележката. Ой, падам! Пак падам. На въртележката. И връчим. Чакай, сега ще кажа. Това е за средства на Българския червен кръст. Чакай, пише ли колко трябва да се плати? Аха. Една игра, виждате. Една игра. 1 евро са за 3 игри. Това ако е игра, брат, не знам. Една игра Виж, ето и такова се въртиш. Така. Ти що ни мърда, бе? Една игра реално нагоре до 5 минути. Да, нещо такова. 50 цента ти е едната игра. Вижте колко е тъмно. Тук сме горе-долу на... Къде бе? На Пишман? Триъгълника до Пишмана. Триъгълника до Пишмана сме, да. Ти го обработваш ли го и видео, или? Не. Директно го качваш.